Аз съм аз. Виктор Андреев. Това е най-добрият ми приятел Стефан и гаджето ми Алисия, които се чукат в гадния ми апартамент. Това съм аз, който се преструва, че не знам за това, докато вечеряме. Като малък все играех на видеоигри. Винаги съм бил най-добрият в стрелбата. Сякаш съм роден за това. Баща ми е изоставил майка ми, когато съм се родил. Единствената ми връзка с него са парите, които ми праща през 2 седмици. Знам само, че върти някакъв бизнес. Бабо Мравке, де така? Тичам Штурчо за храна. А когато сняг забръска, що ще чиниш ти, зимъска? Аз пък няма да ти дам, гиди дърти кълпазан. Какво искате? Парите и живота. А не е ли парите или живота? Но! В твоя случай ще направим изключение. Добре, добре. Ще ви дам парите. Ето. Беше обикновено нападение, нали? Кой ви изпрати? Има ли смисъл да го правят толкова пълно без жара и да, бас? Не. Е, какво же е това партия, ако не може си направя една тройка? Стига, бе, с или без, направи го. А точно от тогава смятам да скъсам с Алисия. Ай, пък ти пак спак късам. Готови, Марки, се срещат всеки ден. Шефе, момчето се прибра. Кой от вас е Виктор Андреев? Ти можеш да се махаш. Чакайте, Марко, чакайте! Какво става тук? Кои сте вие? Се запознахме, аз съм съдията. Това е танк. Това е бластер. Танк, изпрати момчето. Танк, бластер, оставете ни за мен.
Махнете се от дома ми. Или ще се обадя в полицията. Заповядай. Ало? Ало, полицията. В дома ми са нахлули някакви непознати, които отказват да си тръгнат. Да. Ало? Добър ден, може да се съдяте, всичко е наред. Да, благодаря. Вики. Не може да го наричам Вики. Вики, не се притеснявай, всичко е наред. Ние сме колеги на баща ти. Колеги на баща ми? Да. Той е един от най-великите супер злодеи на нашите времена. Супер злодей? Баща ми е бизнесмен. О, съжалявам, наистина не знаех, че не си разбрал, но... Баща ти беше приживе един от онези супер злодеи, като от филма на Батман. Членуваше в нашата организация, която тайно контролира целия свят. Само че преди няколко дни тази малка кучка го уби и беше тръгнала насам, за да убие теб. Но ние дойдохме преди тя да дойде. С това късмет. Бластер! Бластер! С какви хора работя? Бластер! Какво искате от мен? Убия. Явам в нашата. Шефе, студено ми. Влизи веднага. Ела в нашата организация. Вземи мястото на баща си. Веднага изчезвате ли ще ви дадук? Дупци! Съжалявам, но трябва да умреш. Убийте ги едва. Какво става, мамка ми? Съдията уби баща ти, Викторе. Не мога да повярвам. Аз бях партньор на баща ти. Той ми беше ментор.
Когато разбрах, че е убит, веднага тръгнах насам, за да те предупредя, но ме заловиха. Опитаха се да ме убият. Нужна ми е помощта ти. Ала с мен. Моята помощ? Баща ти беше един от най-големите суперзлодеи. Не случайно съдията иска да те убие. Ако някой ще го наследи, това ще си ти. Ти имаш огромен потенциал. Моля те, ела с мен. Виж, моя човек, съжалявам за приятеля ти, ако зависиш от мен. Знам. Той без друго чукаше гаджето. О, Алисия. Трябва да предупредим Алисия. Знаеш ли, земи, това ще потрябва. Патрони не ги убиват. Тези ще ти свършат работа. Късаш с мен? Да. Днес разбрах... Днес разбрах, че... баща ми е супер злодей. Като от комиксите. И сега другите супер злодеи искат да му убият. Ма ти как си нещастник. Алисия... Без мен ти си нищо, бе. Да, ма ако не съм аз в живота ти, ти главата си ще забравиш някак. Да, Алисия, да, но в момента животът ти е в опасност. Тапанар, твоя живот е в опасност, ако не се махнеш и сега. Моля те. До вечера. Моля те, Стефан е мъртъв и апартаментът ми е засипан. Остана ми само ти. Не мога просто да вдигна ръце от теб. Ей, бич, що не оставиш момичето на мира, а? Той има работа с нас. Така ли? А вие кой сте? Последното нещо, което ще видиш, съдията. Лорд Хекс. Арпи. Ел компренде. Дербас. Съдя. А сега след като единака неговия син и лисичката са мъртви, нашия план може да започне. Обещахте ми, че се отървем от всички ниши раси. Стига с тая евреи. Обещахме ти Европа. Всеки ще получи своята част от тортата. Искам да унищожа еврейската сгон. Втората световна война свърши преди 60 години. Набий си го в черепа. Някой се опита да ме убие тази сутрин. Я. Вик е жив. Помислихте за зъл брат-близнак? Кой знае. А може и да съм. Между другото, как влезе през охраната? И лисичката е жива. Браво. Тя ти даде патроните Лайтфилд. Проблема, Вики, е, че и ние имаме от тях.
остави оръжието, иначе знаеш какво ще се случи. Остави оръжието. Вики? Ужас във всички. А сега младите работят по някакви бензиностанции, кафенета и живеят в жалките си жилища. Но ти, Вики, ти успя да се изпознеш. Ти можеш да промениш нещата. Баща ти би се гордял с теб. Цял живот се опитвам да разбера какъв е бил баща. И да ти кажа, радвам се, че не го познавам. А сега осъзнах колко ми е кеф да бачкам на бензиностанцията. Или да се карам с Алисия. Баща ми не изостави, виж какво стана. Не искам някой да завладява света, за да живея по-добре. Предпочитам сам да го постигна. Но той уби баща ти. За мен баща ми е мъртъв, откакто съм се родил. Ако искаш, завладявай света, не ми пука. Аз трябва да си търся жилище. Къде мислиш да отидем сега? Аз мисля да се поразходя.